Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с централната емисия новини по Агро ТВ. Аз съм Георги Радулов. Производителите на картофи ще получат 2 милиона лева за борба с вредителите, съобщават от Фонд Земеделие. Ето и останалите акценти от деня. Започва кампания 2023. Производители на плодове могат да заявяват теренна проверка заради щети от измръзвания. И още, Източна Европа иска мерки срещу евтиното украинско зърно. Наредбата, свързана с заявяване на подкрепа по директните плащания, вече е обнародвана в Държавен вестник. Това означава, че на 4 април е даден старт на кампания 2023. Кампанията започва с месец по-късно, затова и сроковете се изместват. До 5 юни е срокът за кандидатстване без санкции, до 30 юни с санкции. В наредбата са описани 51 интервенции за подпомагане на единица площ и на глава животно. Тя определя условията и реда за прилагане на интервенциите под формата на директни плащания, включени в стратегическия план, както и условията и редът, по който стопаните ще бъдат проверявани, при какви обстоятелства плащанията ще бъдат намалени, кога и по какви причини земеделците ще търпят санкции. Наредба номер 4 от 30 март е достъпна на интернет страницата на Държавен вестник с дата на обнародване 4 април. Производителите на плодове могат да подават заявления в общинските служби по земеделие за извършване на теренна проверка за оценка на щети от осланяване и измръзване при овощните насаждения. В края на месец март бяха регистрирани отрицателни температури между минус 2 и минус 6 градуса, които са критични за овощните видове. При констатирани щети стопаните могат да подават заявление в срок до 10 работни дни след възникване на събитието. Проверките ще се извършат от постоянно действащи експертни комисии в период от 3 до 4 седмици след подаване на заявлението, за да се установи точният процент на щетите. Овощарите настояват за по-адекватни и навременни мерки във връзка с щетите по овощните градини заради пролетните измръзвания. Чуйте какво каза пред Агро ТВ председателя на Националната браншова камара плодове и зеленчуци Цветан Цеков. Каквото и да си говорим, при едни температури от минус 6-7 градуса нищо не може да помогне. Аз ви казах, че имало температури минус 8 градуса и това вече е безвъзвратна загуба. Така че единствената компенсация, която реално може да, така, да бъде адекватна, е адекватна политика, застрахователна политика и адекватна политика с компенсаторни мерки, които да бъдат създадени от Министерството на земеделието, които към момента липсват и няма такива, въпреки нашите постоянни така искания, за съжаление, това нещо не се случва. В началото на седмицата имаше сериозно покачване на цените на пшеницата и царевицата. С най-голямо поскъпване се откроиха маслодайните култури, теглени от суровия петрол. На този фон източните държави от Европейския съюз настояват Европейската комисия да върне вносните мита за украинското зърно. Евтините доставки изкривяват конкуренцията на вътрешните пазари в Източна Европа и водят до по-ниски цени и проблеми при пласмента. Най-силно засегнати са Полша, Румъния и България. В тази връзка полският министър-председател Матеош Моравецки
призова помощта за Украина да е добре обмислена, тъй като най-важно е на първо място да са интересите на полските фермери. Българските зърнопроизводители излязоха на протести, такива предстоят и в Румъния. По данни на Киевското земеделско министерство, в страната до момента с летни култури са засети около 500 000 хектара. Очакванията във ведомството са реколтата от зърно да е по-слаба от миналата година, но за сметка на това ще има повече маслодайни култури. В същото време Европейската комисия не промени своята прогноза за износа на мека пшеница през настоящия сезон – 32 милиона тона. Вносът на царевица също не е коригиран – 23 милиона тона. До 26 март Съюзът е внесъл 20,4 милиона тона царевица, половината от които от Украина. Импортът на пшеница е в размер на 8,9 милиона тона, от тях 4,3 милиона са от Украина. От Френското министерство на земеделието оценяват състоянието на 94% от посевите с зимна пшеница като добро до отлично, при ечемика са 93%. От Вашингтон прогнозират, че стопаните в Съединените щати тази година са засели 20,2 милиона хектара с пшеница при 18,5 милиона за миналата година. Над 300 000 тона зърно стоят нереализирани в складовете в Русенска област. Зърнохранилищата трябва да се опразнят до излизането на новата реколта, а времето до тогава не е никак много. Проблемите с реализацията се засилват от евтиното украинско зърно, което на практика прави дъмпинг на българските производители. По темата пред AgroTV говори председателят на Регионалния съюз на фермерите Дунавско зърно Милен Коев. За мен те продават на цена, каквато им дават. И в момента никой не гледа себестойност или под себестойност. Говорим за украинските колеги от гледна точка на това, че при тях има война. Ако тяхното зърно остане, не се знае, утре може да има промяна в военните действия, могат да им са, да им го вземат, могат да им гръмнат склада. Те имат много форс-мажори, които ги притискат. Те просто продават, за да вземат някаква цена. Тоест, за да си вземат парите, които са вложили, искате да кажете? Да вземат някакви пари. Дали си вземат парите, които са вложили, аз не мога да кажа. Въпреки, че тяхната стойност на продукцията е много по-ниска от нашата. От гледна точка на това, че ограниченията, които ги имаме ние за повечето препарати, които са ефтини, и бих казал, нали, вършиха добра работа преди време, ние ги нямаме, защото произвеждаме по европейски стандарти. Но там Европа ги дотира. Разликата от себестойност до печалба Европа им е дава. Европа, извинете, само да кажа, Европа субсидира нещо, което субсидията е останала също от как сме влезли в Европейския съюз, а разходите наши са дигнали в пъти. Дори някои неща над 20 пъти. В смисъл, субсидията не е фактор, който определя разликата в цената. Тя е едни пари, които ви знаете. Ние вземем 1 милиард субсидия, даваме 3 милиарда ренти. Основното искане на зърнопроизводителите е държавата да намери начин да им помогне, за да се защитят от ниските цени, на които влиза и се реализира украинското зърно. Искаме държавата да поеме политическа отговорност и да наложиме вето върху регламент 2022 на кон черта 870 на Европейския съюз, който урежда вноса на продукти от селскостопански произход от Украина. Говорим само за България. Но предполагам, че Румъния и Полша ще искат същото. В стратегическия план са заложени интервенции за сектор биологично пчеларство. Ще бъдат подпомагани също естественото опрашване и подвижното пчеларство. Ето и подробностите. По отношение на биологичното пчеларство подпомагаме две операции – преход и биологично. Преходът е една година, за която биологичният пчелар ще може да получи подпомагане. Подпомагането е на стопанство. Това е новото тук. За останалите 4 години си получава плащане за в рамките на ангажимента. И тук реализация на продукцията за поддържане на биологично производство, като плащането е на ниво стопанство, разделено според броя пчелни семейства. Като минималния брой пчелни семейства, които изискваме, е 20 за кандидатстване по ангажимента. Изискваме да има 10 броя пчелни семейства, ангажиментът е 5 годишен. Първата операция предвижда подпомагане на пчелари, като пчелинът следва да се намира или в натура,
или в планински райони и да е разположен така, че в радиус от 2,5 км растителността, която е около пчелина, е предимно храстовидна или тревна, също и горска, кестенови гори, акациеви и така нататък. При тази операция ще се получава подпомагане на ниво стопанство. Втората операция е мобилното пчеларство, тя е позната. Минимум 14 дни се преместват пчелните семейства, изискванията са същите, с едно изключение, че даваме възможност, освен вместо договор с земеделски стопанин за предоставяне на площи за опрашване, да не се представя такъв документ, договор, в случай, че пчелинът 2,5 км около него, растителността е предимно тревиста и горска. Анализ, поръчен от природозащитната организация Greenpeace, показва, че през миналата година броят на полетите с частни самолети в Европа е скочил с 64% до почти 573 000. Заради вредите за климата, екоактивистите настояват Европейският съюз да забрани тези самолети. Според Greenpeace, още през 2021 година броят на частните полети е надминал нивото от преди коронакризата. Година по-късно малките самолети са изхвърлили 3,4 милиона тона въглероден диоксид, което отговаря на годишните емисии от 555 000 граждани на Европейския съюз. Начело с най-много полети са Великобритания и Франция, а Германия е на трето място. За миналата година са отчетени 58 424 полета, причинили над 208 000 тона вредни емисии. Най-честите отсечки са Берлин-Кьолн, Берлин-Лондон и Мюнхен-Лондон. Най-кратката регистрирана отсечка с повече от 10 полета е между Штутгарт и Бьоблинген, които са на 15 км по права линия. Според Greenpeace са отчетени само полетите с частни самолети, които разполагат с поне 3 места. В сметките не влизат туристически въздушни разходки, както и движения от малки летища, които нямат регистрация в Международната асоциация за въздушен транспорт. На 9 април ще се проведе тазгодишното издание на класическото велосипедно състезание Париж-Рубе, известно с дългите си участъци с паваж. Всяка година тревата, която никне между паветата и затруднява колоездачите, трябва да бъде премахната, като досега това е ставало или с огън, или с трактори, оборудвани със специални телени четки. През 2023 година организаторите са намерили алтернативен начин за почистване на трасето, наемайки стадо кози и овце. Те са пуснати да пасат, като най-трудна е 2-километрова отсечка, минаваща през гора. Там изгарянето на растителността не е възможно заради опасността от пожар, а телените четки на тракторите не се справят достатъчно добре с високо избоялата трева. Тази година ще бъде 120-то издание на състезанието, дълго около 250 км. От тях 56 са с паваж, като тези пътища са построени още през 19 век. Повечето от тях, като отсечката през гората, са забранени за автомобили и затова там растителността пониква необезпокоявана. За юбилейното издание организаторите са имали идеята месец преди състезанието да пуснат автомобили да преминават поне в едната посока, но от местната община не са дали зелена светлина. Така се е стигнало до решението с четирикраките помощници. Те бяха пуснати в края на февруари, за да почистят трасето. За разлика от механичната обработка, при този метод между паветата не оставят големи фуги, опасни за колоездачите. Самите овце са от заплашената от изчезване регионална порода Болоне и принадлежат на местен фермер, който има и няколко кози. В бъдеще те ще се грижат за пътя, като ще го почистват няколко пъти в годината. Това беше централната ни емисия новини. Чрез опцията на сайта на AgroTV изпращайте видеа и снимки от стопанствата си, подавайте и сигнали за нередности. От Деси Димова ще разберете какво време ни очаква. Не пропускайте и нашата публицистика. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер!